Пореден случай на агресия на пътя. Случката е от Варна. Този път МВР се е самосезирало още преди да ви занимаем с случая. Първоначалната информация е, че водачът е без гражданска отговорност и без валиден технически преглед, иначе е много наперен. Черен автомобил прави опит да се престрои в средната лента пред такси. Ако беше спрял рязко, може да образува и ПТП, задния автомобил отзад да го удари. Този арогантен и нагъл шофьор вече го изпреварва от лявата страна и спира пред него рязко, което пък това също е предпоставка и за ПТП. Проверка на регистрационния номер на нарушителя. Справката показва, че към момента на ситуацията той е бил без задължителната гражданска отговорност и без преминат технически преглед на автомобила. Случайно, ако беше станало някакво ПТП с някоя жертва и той няма гражданска отговорност. Какво правим в този случай? Но по последни данни от днеска, вече този водач е направил гражданска отговорност. Истината рядко е това, което изглежда. Въпросът е, готов ли си да я видиш?